Net Plus. Качеството, което очаквахте. Синът и снахата на Румен Панделиев от Петрич имат заведение в центъра на града. Преди ден се ражда идеята, че с благотворителна продажба на книги могат да се включат в кампанията за набирането на средства за лечението на коцето. Така подреждат популярни заглавия на български и чужди автори пред заведението, а всеки пожелал да помогне, избира своята книга и дарява сума за нея. Който желае, на каквато цена желае, остава своята лепта и това има кутийка за дарение? Да, има кутийка. Книгите са без цена, кой каквото си избере и колкото желая да отдаде. От днес започва тази инициатива? Не, тя е от събота. От събота? От събота. Какъв интерес отчитате? Хората идват ли да помогнат? Идват, не много, но всъщност аз съм президент тук. Да. Над вечер не мога да кажа. Какви заглавия избират, като идват да дарят? Най-различни. Вкусове различни? Вкусове различни. Тук съм скрил ремарк, защото голем интерес към него. Не, къде беше ремарк? Търсене. Трябва ли да помагаме, когато наш съгражданин има нужда? Разбира се. Какво ще призовете петричанието? Вашето семейство застава в основата на една такава инициатива. Оня ден едно 15-годишно момче дари пари. Ние просто искаме да помогнем. Събраните от кампанията с книги средства ще бъдат преведени за лечението на коцето. Това е поредната благотворителна инициатива, която обединява петричани. Апелът за помощ тръгна основно в социалните медии. Net Plus. Качеството, което очаквахте.